Ето, здравейте, колеги! Тук ще ви подготвя в едно направление, което се отнася за създаването на размери по стени. Примерно, ако имам начертана една стена с няколко нейни разклонения, които тръгват надолу, Revit има автоматични функции за етикиране на цялата стена с всички нейни пресечени стени. Това нещо става от Annotate, Align. Тук на долния ред ви излиза по какво да бъде подравнено по централна линия или по лицата на стената, по лицата на зидарските размери, в центъра на зидарския размер, всъщност и по лицата на зидарските размери. Това са четирите варианта, като аз ще избера всъщност до стената плюс изолация. Както виждате, мога да показвам не само централната линия, ами и двете крайни повърхнини на стената. Освен това имам възможност да задам от тук пик Individual Reference, е когато показваме единични повърхнини. А Entire Walls е тя, която изпълнява посочване вече на цели обекти. Ако искам да го размера тази стена, дигам по-нагоре, посочвайки обекта, който искам да се селектира. Допълнително, когато сте на Entire Walls, тук имате един бутон Options. И като го натиснете, можете да етикирате всички пресечени стени. И това означава, че може да направите такъв тип уразмеряване. А в момента това е в милиметри, затова говоря такива големи числа. Но ако превключим на сантиметри, вече ще имаме по-вярна картина. Тук 6,80 за тези стаи и по 20 см е зидарски размер на тези стена. Така, освен това има възможност да добавим различни отвори, като например тези прозорци, които сега ще избера малко по-големи прозорци, да ги разположа тук на стените. И отново по същия начин с Annotate, Align, мога да избера Entire Walls, тук Options. Този път няма да избирам пресечните стени и ще избера само отворите с техните ширини, не в централната линия на отворите, но в техните ширини, т.е. тук и тук на прозореца. Като дам ОК, посочвам стената и то написва абсолютно всички прозорци, всички отвори по стената. Съответно има малко трикове тук. Може, ако вие прецените, че искате, ето, разстоянието между тук и тук да бъде едно и също, между да му бъде 164-179 или на средно аритметично оборудовете. Можете да покажете прозореца и както виждате, те ви светват и двата размера, този, който е тук и този, който е тук. Мога да се изкопираме с този размер с Ctrl-C, да отида след това тук и да кажа, че този размер трябва да е равен на скоба, ето този, плюс ето този, затваряме скобата, делено на 2, давам Enter и без да знам точно колко е разстоянието, мога да ги изразна средата между този и този размер и самия прозор ще дойде точно на място. Така. Благодаря ви за презентацията. Това са кратки филмчета, които ще направим. Такава поредица с функции, които са свързани с Revit проектирането вътре в Revit.